Ти искаш, че променя, разбере. може да има лошо минало, обаче... Това няма значение. Това няма значение. Започваме. Ще попитам, Започваме. Ще попитам, първо да речем, имаш вече мъж, представяш се, имаш си мъж, 10 години сте заедно, 15, няма значение, влюбяваш, готин, всичко, обаче разбираш, че преди 15 години, преди да се запознае с тебе, ела по-пишки. Ще ми е много гадно. Така. Направо чак ще го гледам по що друг минало начин. е, то вече се е променил, вече не е гей. При 15 Вече не е, години. вече бил е Въпреки, бисексуален, че, ма вече, ако си нали? го обичам и съм го приела, И си какъвто е такъв представяш момента гледката, сега, в всичко. настоящия момент, тези неща си остават за Не, преди. нали? Добре, ако... Гадно ще ми Добре, бъде добре. факт. Ако Ще е те гадно. запознаеш с Георги? Какво? Ако се засечат с Георги, Ако, с се да. засекат, ако те Добре. представи пред Георги, какво правим? Да. На не, който той е лапал. Сега в момента отговаряш, как Не, да ма кажа, ето казвам, добре. отговаряш пожелателно. Всяка една жена би се отвратила, ако разбереш, такуваш си тази гледка, ще се представя. Примерно той е клекна лапа, разбираш. Ти този мъж не мога да го уважаваш повече. Разбираш Добре, ли? ама ето... Представи си гледката. Ще бъдеш Не този искам да мъж. си я представя. Именно. Няма да бъдеш този мъж. Това сега отговоря много Но пожелателно. пак Не би- казвам, че всеки не би човек била се такъв. променя с годините и Ама като цяло... това, че се е Добре. променил, няма значение. и трябва да Миналото бъдеш те в отблъсква вече. настоящия момент. Добре, значи при 15 Няма лапо, при значение. 12 трима човека Думкали отзад. са го думкали отзад в някакво И ти си село. този мъж. Трима човека цяла седмица са го думкали отзад и ти го знаеш. Миналото има значение. Няма Не, как чакай няма да значение. кажа, окей ли си това? В смисъл, ще се ожениш за този мъж. И хората го знаят. Ако не го знам в момента на запознанството ни, окей, Да, ще бе. се оженя Значи- за него, но после като съм го разбрал, че съм го заобикнала Аха. този човек, няма да го оставя заради това нещо. Ма естествено, че Ще няма да го обичам. оставиш. Обичайте се. стига, Ама не, вижте Аз бих това. питал нея. Ама не, защото Как- вече как- като как съм би го свикнала с приела? него, си На го микрофона, обичам. моля, само. Да, ти как би го приела? Не, Не не. мога да си го представя. Не, по-скоро ще прекрата веднага. Не Да. мога да си представя да... Точно. С Аз според мен тя 1000% отговаря по не този си начин, го защото в представям, момента не. тя е сингъл. Но ако имаше Колкото и мъж... да го обичам, не. Точно. Ако имаше мъж до себе си тя в момента и си представи този конкретен мъж, който обичаш, уважаваш, И го да думкат прави Да, ама отзад това. знам, други че мъже. повече няма да го прави, това е било преди. И аз съм го разбрала, не, с като не. вече сме имали Добре, някаква... окей. Ти друга приемаш ли комуникация. мъжът ти да са го думкали трима в Харман ли, примерно? Не. Както той